Idva. Jasno, Petko. Schade, war gut. Schieben hin. Schieben hin. Mitkommen. Е, тук е тупна, бе. Това тупна преди линията. Какво трябва? А, трябва да овладеят. Много лесно ми мина. Ще влизат! Петьо, събуди се малко! Събуди се! Не го да ти пресъдам. Шашката са като не говориш така, да видиш. Не се забудите, ми се притеснува. Топка ли като няма? Тя не те е пратиха отзад, но няма ли па толкова с резерва? Топка ли няма топка друга? Това няма друга топка. Вчера така пратиха една, ти веднага... Няма нещо от това... Аде, Петя! Много глупо е бъде игра в ти. Аде, Петя! Къде се затвори, бе, Гаврилов? Путичен. Празно му в центъра, той на кой е. Петя, бегло там! Петя, не мога да те намеря там, Пепи. Сашко, не идвай насам, събирайте се! Йоане, събуди се, бе, Йоане! Измин си очите! Идва! Джаки, натискай го, Джаки! Ino, du musst enger dabei sein. Das ist zu wenig.
Ajde, hvani nešto da je. Да, бе, не са по-добри. Гледа реално на нещата. Вича един пас. Два и край. Айде ставай бе, Йоане! И къде му е върна на... Извините, е вместо да я даде. Те си насметаха. Са, кой играе в центъра? Кой покрива в центъра? Всички са отишли там. Влади, дръпни се по-влево, бе, Влади! А, така. Влади, никой не покриваш там, Владко. Айде бе, Марти. Какво да вкарваме, като не мога да изкараме топката от нашата половина? Тръвно влезе. Браво! Ей ги, пак се събрави. Погледни къде е най... Стой напред, Влади, стой! Влади, стой напред, Влади! Влади, стой напред, тук няма да се дава ли е къл, бе? Ой, починава равно. Първия гол си беше всичко горе-долу. Минали сме два пъти центъра. Дайте да се само... А къде е върна? Питаус!
Da, da. Усилен! Легут! Я! А, момчета, вижте къде се събрали трима в центъра, бе. Губейки първо подаване. Да не може да се подава. Едно, две и трето, това е някъде. Да, и второто го няма.